Здравейте хора, аз съм Слави и добре дошли в новата поредица на Spider-Man, пичове. Майко ми, ако знаете колко много труд ми изискваше за да има тази поредица. Първо трябваше да намеря PlayStation, после трябваше да намеря играта, после... Колко е часът? Знаете ли, че от 4 часа и половина аз се опитвам да настроя видеото? Буквално ме болеше глава по едно време, но няма значение. Това няма никакво значение. Важното е, че в момента може да снимаме и вие може да гледате новата поредица на Spider-Man. Единственият минус, дами и господа, е, че... Как да го обясня? В момента аз записвам на 1080-60 FPS, камерата се вижда на тази резолюция, обаче играта на 720p. Това е единственият минус и един от друг минусите е, че по някое време просто може да се разваля качеството, но после се оправят това... Това са рисковете, когато снимаме без capture карта, а нямам пари за capture карта в момента и като цяло... Нека да започваме играта. И да, new game, friendly, нека да бъдем amazing. Само да включа субтитрите. И това е. Това е, което ми трябва за сега. Започваме. Намираме се в моята всеки дневна, аз съм облечен в черно и тук малко е черно около мен, така че фейскама ще е тъмен днеска, но за следващия път ще предвидя нещата и ще се вижда малко повече. А и кажете, ако е твърде далеч камерата, на мен там ми е перфектно, нали, точно срещу мен сте и така нататък и така нататък. И да се надявам, че абсолютно всичко е 6, не знаете колко много съм се трудил за това. Надявам се поне... Ей, толкова да ми се отблагодари целият труд. Поне ей с толкова. Просто... И ми е супер приятно в момента да седя и да гледам. Там видях PlayStation, мизро. Това това? В играта има PlayStation. Опа, някакви джаджи. Това... Са ми изстрелвачките на пайжинката. Location и new laptop. За ваканцията на лакинти, за лаптопа има нещо, енерджи барчето. Така, о, маската. Това не съм го гледал до сега. Фиск. Криминал. Мислих, че играта започва по друг начин. О, вибрирам! Джойстика вибрира! Добре. Level 4 mobilization. Location Fisk Tower. Fisk. Fisk, а то отзад. Окей. Баси тостера. Не сме се къпали ли, да? О, познах, че това са изстрелвачките. Вей. Аз имам някакви неща вътре в костюма, да? А, систем лоудинг. Кво? Не сме си платили някакви данъци ли? Не сме си платили апартамент, пичове. Обаче избрахме мисията. Опа! Така, няма ли да ни разберат лесно къде живееме? Ако съвсем лесно може да разбереш къде живее Spider-Man. R2. Аха. Hold R2 to swing. Тук бай ритнах някакъв човек. Души ми га за приятелю. Какво направих? А то как се озовал? Как ти да е? Довиждане. Не знам какво се случва тук, що. Това май не трябваше да се случва. Юри. О. Не знам къде отивам обаче. Really
Sounds like his guys are trying to keep my backup from reaching. Изведнъж съм се насочил към правилното място. Almost there, ли? Моля да, ако падна от високо, дали ще му вземе fall damage? Но там сме. Hello? Parker? Звънят ни от работата. We must run through the demonstration at least once before the grant committee arrives. Yes. Sorry. Yes. Dealing with a personal issue. I'll be in soon. Promise. Пичуе, съжалявам, но точно не съм свикнал да управлявам. Знаете ли, че това е първата игра, която ще игра на PlayStation 4 и изобщо не знам контролите. Буквално от 9 преди започна си преговарях контроли и глупости. И да се надявам, че съм заиграл в момента. Викам си сега, ако ми излезне квадратче, квадрат цъкна, без да гледам контролера. Някакви такива неща. Обаче, изобщо не се справям добре в управлението на паяка. Опа, какво направихме? Това е по-трудно, отколкото изглежда. Не ми се смейте. Демонстрейшн. Какво? О, боже. Чувам някакви стрелби. Оле-ле. Окей, филмче. Пичове, да носичко да е наред, да носичко се чува. Може би аз се чувам малко по-силно от играта, не знам. Това са лошите, нали? Сега ще викат чука. Къв чук, никой не знае. Това е джойстика, виж, не свети синьо. Джойстика вибра. Много яко. Но пиеш, четворките са яко нещо, между другото. Особено като има лимитед игри и такива. Само за пиеш четворка. А тая игра е много яка, аз съм гледал части от нея. Опа, опа. Това не съм го гледал в момента, това не го знам. Web Strike. Атак. А това трябва да го помпам. Така, Your Spider Sense. Аха. Е, това да цвети и трябва да доджвам. To dodge. А така доджвам и се движа. Правя салта. А с триъгълничето. И сега доджвам. Триъгълниче. Удар. Та има мейл едно и R1. Оооо! Няма са дам лесно. Някак си ги направя. Значи тръгълничето отивам до тях. Кръгчето доджвам. Е редно. Оле, много ми е трудно. Обаче... Додж, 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 додж. Мале, това беше толкова яко. Какво правя? Тук никаква идея как ги бия. Никаква идея какво направих. Мисъл, бия само, поемам доста демидж. Докато се оправя. О, не, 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 не. Моля се хвана за хеликоптера и той да ме закара до там. Хеликоптер, че ева тук. Доста бавно ми се струва, че се предвижвам.
Добре, схващам горе долу, ако трябва да стане. Добре. Се оправиме, бе, хора. Надявам се всичко да е 6. Да е толкова жица, много са турдик за това, много. Да, но... Да се получи хубава поредица и най-вече... Да нещо... Значи това е Юри. Китай към ръсна. Опа, аз съм господин Спайдърмен, а ти кой си? В момента е филм, че не управлявам аз. Аз така хубаво не мога да играя. Бам! Влизам с пичен в сградата. Така, фокус бар, окей. И сега тук, в момента в който натиснах хикса, почвам да доджвам. Майко, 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 бягай, бягай, бягай. Аре бе, отивай до някакъв. Дач! Някакъв го набомбих. Оп, оп, оп. Не знам какво правя, обаче. О, какво мина в гръб! Ява ти тук къде стреляш там. Че ме стреляш ли още, бе? Отрепко. Има ли още? Фокус фул бар. Хилнахме се. Хо! Фиск тауър. Добре, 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 добре. О, свърчиха ми уебшутерите, гледайте. А тия двамата, какво? Вижте кой яко ги запечатах на стената. А това е мега якото. Тесо, аз ги знам тия неща, ама за първ път ги правя и се чувствам яко. Добре, като предпочиташ. Така. Не може да се дръпна с мрежа догоре. А няма мога да бягам. Това в момента... Изключени когато ти не се изплатил, скоро ще се изключи от функцията. Какво те... така да не се използва? Кой изписаме, че телевизора ще ми се изключи? Чайте, чайте. Аз го използвам, ме. Това лелета ли ни звънна? Как се дърпвам от единия? Отивам на другия. Майко, майко, майко. О-о-о-о, не на там, бе. Ява ти тук ся, ява ти тук ся. Това ли бяха? А, има още един. Вижте го как лежи. Оле-ле. О, това вече беше яко сега. Това вече беше яко. Бягай от тук.
Майко! Колко брутално! Идвай тука. Мега якото. Значи като ми излезне таковата, такава комбинация, направо ги... Май... Уу! То май няма да оживи. Ясно. There we go. Чай, какво сега? А тук горе ми показа. Аха. It's like my own private entrance. This may be a dirty crime. О, хора, харесва ли тази поредица между другото? Квадратче. Виждате ли колко бързо ги цъкам тия бутончета? Смисъл, толкова добре съм загрял. Толкова загрявах, докато го на... Остава, приятелю. Тук трябва да сме бързи, ли какво? Ай, време тече, вижте, има време, което тече. Умирай, умирай, умирай. О, но то това му беше. Имаме 18 секунди. Майко. Добре. Това ли е Фиск? Уилсън Фиск. Добре. Изглежда пенсионер. Какво врата, бе? Опа, Air Launch. Look around you. I did this. What have you ever done that matters? О, как го вдигнах. Значи ако задържа квадрат, ги вдигам. Ма така много лесно мога ме ударят като ги вдигна. То как ме удари така, бе. Господине. Майко, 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 майко. Хилвам се. И бягам до то. О, какви крака му удрам. Не мога да се хилним сега. Май, леле. Юри, an explosion just... I saw it. Fisk could have the whole place wired. I'm sending in a bomb unit. I'll make sure no one gets in their way. Аха. Съжалявам, че съм толкова мълчан, просто искам да разбера още контролите как работят. Ай, как му удари то. Опа. Не моля му издърпам. И сега се хилвам. Там горе ли трябва да ида? Не бе, там горе трябваше да ида. Къде трябва да ида? Нали там горе? А така. О, това са наши, това са полицаи. Hey guys, I guess bombs are part of Willy's getaway plan. Sounds like they're trapped. You go after them. We'll look for the bombs. Окей. Okay. Отиваме горе. Те отиват за някакви бомби. О, това са хора. Так му ще да ударя някакъв. Ер едно. Мале, това беше готино. Взимам кръв в огъня. За кого сте идвали тук, как не мога да мърдат? Тук трябва да удрам бутон.
О, бабка. Да, 100%. Бегайте, бегай по-бързо. Джойстика се спукна да вибера. Окей, Уили, come in your way. Spider-Man, it's Yuri. How we doing, Captain? Could be better. Our choppers took a beating. We just had to ground our last one. Тя някакъв капитан ли, какво? We have no one to stop it from landing. And no one to chase him if he flies away. Why do I get the feeling that's what he was planning all along? Значи трябва да го спрем при да хване самолет ли там, какво? Damn. Yuri, get EMTs up here, fast! We're trying. О, какво яко, отидах там. Ай. И сега ако мога да дойда така до него. О, това не беше ли брутално сега? Аре бе, отивай до него да го биш. Не го дърпай. Ай, умирай ти. Къде има още ракети, бе? Аре, умирай, господин ракета. Как го бия в пианото. Добре. Господин, чето умря. Ева, но е редно. Окей. Move L and hold to parkour. Аха. Още ли приятел, че те има тука? Я, ти тук сега дед стреляш, дед толкова знаеш да стреляш. Ха-ха-ха. Па-па-па-па. О, та игра съвършенствах, аз разбрах контролите как действат. Очаквах да счупи вратата, по той. Някой съвсем любезно влезна. Heads up, boss. О, да, аз имам Spidey Sense. Ха! Shields enemies block attacks from the front, but... А, значи трябва да мина отзад. Web strike. Кръгче. Квадратче. Оооо, майко, те ма пребах. О, то го настреля обаче негове. Как му подскачам от ляво от дясно, той не мога да разбере какво се случва. Чай, какво беше? Значи... А, така... Оп, не му имам целите, кентъж дис, цак. Не бе, исках към... То приятел да хвърлиш такова. Това ли бяха всички? Hey, Yuri. Looks like some of your guys were on Fisk's payroll. Good news is, they were Willy's last line of defense. I'm right outside his office. Take him down. Now. With pleasure. Къде трябва да? Аха. Мале. Колко любезно си влезна вътре. Очаках с някаква мрежа да разби вратата или нещо такова. Как ти да е? Това е Фиск сега. Уилсън Фиск. Writing your memoirs?
Don't forget the hyphen between spider and man. Get the chopper ready. I won't be long. То сега се опитва да не бие ли? I'm surprised you made it this far. Разбира се, брат, аз съм Спайдермен. Така ли? И това няма да спре, приятелче. You do know I can still see you, right? 8 years of this insolence. Какво сега? Тука си и такова, таковата. Сега ще доджваме, това ли ще правим? Е редно. О, схванах сега с скрим зад колоната. Е редно. Сега дърпаме. Мале, това мега якот. Ай, му щупих стъклото. Майко. Не реагирах твърде бързо. Какво става, бе? Фиск. Нещо май. Опа. По-бавничко, приятелче. Аз след така ще си правя комтата. Оп, от тукъта доджвам. Така. Не. То мина през мене, бе. Не, на едно кръвсъм, на едно кръвсъм. Ай, добре, оби на първия бос, на оби още. Мамка му. Съжалявам. Малко ме е трудно. И сега бягам. Така. Така, схванах какво трябва да правя. Сега бягам. Така, опаковам го в пазинка и сега бягам. Оле, майко, това не го очаквах сега. Тук трябва да цъкам нещо. Това не го очаквах вече. Така. I was gonna say the same to you. Скъса ми костюма, да. Майко. Тук станам много напечен, купичове. О, така. Как да се бия срещу всички? Ай, аз значи... Значи първо му убивам слугите. Поставя фиск. Така. Аре. Така. Бягай. О, този бос е лесен. Mm-hmm.
Цак, цак, цак. Цак. О! Мале, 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 аз го правя дар перан, бе. Лали. Айде, айде. Не, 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 без такива. Добре, добре, добре. Пак ли бе? Майко, докато ги цъкна тия две бутончета. Майко, майко, майко. Какво става, приятелю? Фиск. Бам, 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 бам. Умирай. Мисля, то Фиск, ако беше нормален човек, щеше да умре 20 пъти от тук. Дали си спомните във филма как Спайди висеше и целун на Мери Джейн? По същия начин в момента висеше. Довиждане, Фиск. Finally off to Rikers, huh? You know, I think you've got more enemies in there than I do. If you think this will be more than a minor inconvenience... Whoop, gotta go. Hey, good luck, Willy. I have a feeling you're gonna need it. Idiot! I'm the one who kept order in this city! 1 month! In 1 month you wish you had me back! След един месец ще искаш аз да съм върна. The Kingpin is heading to prison. End of an era. Knocking down Kingpin. Аха. Левел лъпнахме. Левел 2. Health increase плюс 10 health. И един skill point. Престо skill point. Сега да видим. Така, нека ца. А, трябва задължително да вдигна първо тази, така ли? Complete mission and defeat the enemies to gain XP. Аха. Какво е това? Като доджвам и да хвърлям паяжинка в лицата им. А това какво е? Най-горното. А за да мога да... О, отключвам това. И сега ми се отключиха някакви други. Ама аз нямам вече такова. Затова иска един skill point. Окей. Обаче дай да видим. Аз се намирам тука. А мапа ще ме е така скрит. А какво е това сега? Тук ми са basic combo. Квадратчета, 4 квадратчета. Цак. Аха. Тап, това само да го цъкна, отивам до него. Това ако го задържам, го дърпам към мене. Добре, това което отключихме сега. Тук доджвам атака. А, додж плюс скок. Аха, додж плюс удар. Минавам зад него. Не, удар плюс додж. Ясно. Чарактърс. Само тия двамата имаме за сега. И това съм аз, Питър Паркър. Това е Фиск. Бенчмаркс. Ясно, мишънс. Активна, скилс, така, така. Окей! Добре. Almost there. Locks away. Guess I'll just do it myself. No, don't. It's not safe. Аха, отиваме на работата сега, така ли? I love Doc's enthusiasm, but sometimes it gets him into trouble.
Better get there before he hurts himself. Добре, отиваме бързо преди да се нареднил. Пичове, аз съм Спайдърмен. Спичдър пандър. О, брутално. Така. Така се дърпаме. О, какво отключих тука? А, цъкнах някакъв бутон. Вижте колко е яко. Е, така си подскачаш из Нью Йорк. Това е толкова брутално. Уии! Аха. Така, айде, отивай до там. Още 200 метра, колко далеч е това място, бе? Оп, аз докато стигна и умотах работите 5 пъти. Оп, аз го подминах ли, бе? Къде трябва да ида? Аха. Някъде тук до... Аха. Тук. Добре. Докато... Трябва ниче. Окей, влизаме вътре. Ми, епизодите ще гледам са между 45-50 и 1 час. Между 45 и 1 час. Да са епизодите за гледане. Нямам се това да са... да ви устройва. I'm sorry, I'm late. Еха. You started without me. The Grant Committee's director will be here soon. Това е толкова яко, между другото. It's fine, Parker. I invented this equipment. I think I can handle it. Значи, ние работим при този човек, така ли? Power damper. Айде, отиде. Отиде. Maybe we should abort. А, без аборти. Okay. Dr. Octavius, are you okay? Dr. Octavius. От. Добре, спасихме го тук, що? Значи ние работим с този човек, ясно. But we're close. Е, близко сме. Какви сте ви, бе? Is anyone hurt? No, it was all my fault. The energy levels exceeded our expectations. From a certain viewpoint, that's a very positive development. It doesn't smell very positive. I just an acid garden. Let's not get ahead of ourselves. Is there somewhere else we can discuss this? Да, отвънка. Maybe you should take the rest of the day off, Peter. But но аз тук що дойдах. Е, кофти. Машина вълнява ти от тука. A disaster. How could the dampener have failed? I know Doc said take the day off, but you are in bad shape, little guy. Ай, тук мога да мърдаме ръката. Добре. See what's wrong with you. А сега мога да оправим ли какво? О, супер. Октавиус. О. Press to continue. Какво сега? Circuit burned out. Damn it. Create a connection between the green star piece and the orange end piece. Inventory.
5 или 2, какво? А не, искам да го завъртя. Rotate. Аха, от тук мога. А, не бе, искам друго. Не, искам да го ремувна това. А, искам такова. Аха. И тук вече искам такова. Така. Тя ти че някаква муха ма каца, бе, хора. Това ли? О. Ма те сигурно нататък стават много по-трудни, аз на това се затрудних. Добре, тук да речем, че... Вижи сега, ще го направя така. Селектвам. Така. Така. Идваме на последното. Оп. Неп, неп, така. И тук слагаме това. Чакай, какво не направих сякат хората? Какво? А то още е тук при... Remove. Ясно, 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 ясно. Значи сега тук трябва... аз това не го забелязах между другото. Цак. Опа, махаме го. Така. Е. Тук ударихме на камък. Значи това махам. Това махам. Нямам такова какво. О, боже. Маля, пиче. Ай, вече има и... Кво? Кво ще речи това сега? Нищо не мога разбера тук. Actual voltage 1. Това по магия го направихме явно. Кво трябва... А то трябва да actual voltage 4-та или? Трябва да има 3. Нещо не схващам. Значи... Ремувам тъй, да ремувам. При което тебе слагам тук едно, две. И тук слагам още едно, да стана две. Тебе моля те ремувна. И на това място да сложа... Само тебе, само ти можеш да си тук. Чай сега, две. Ремув. И слагам на още две, за да стана три. А това по средата е негативно и... Да, разбрах. Окей. Setup complete. Така. И сега ще работиш ли? Good as new.
Ого, как бачка. Смазахме я, бе. Смазахме гайките и бочите отстрани и бачка. Тя е нещо смешно, може да направя стара ръка? Не мога. Среден пръст да покажа? Не мога. Окей, излизаме тогава. Какво друго? Да бягам. Какво е това сега тук? Добре, това е нещо за слушане. Аз искам действия в момента. Я да видим тук. Анализираме. A non-subject found. Doc was testing a new contact material for the prosthetic. Аха. Значи тук ще трябва да е това. И на кранчето ще трябва да са тия трите, така ли? Браво, бе! Пичове, интересни работи ми да. Мисъл, освен да са биме, гледайте какви работи има. Хидрогел, полимер, нещо си там. Добре. А това дава ли ми още? Да, да се махаме от тук. Така, нека да видим сега какво ще имаме да правим. О, как се спо... Ай, аз мога да се движа. Вижте, това движение аз го правя в момента. И костюма ми е скъсан. Complete. Дигаме XP. Spider-Man, it's Yuri. Fisk make it to Rikers yet? Not Rikers. Our boy qualifies for the VIP treatment. He's in the raft. Ah, joining Scorpion, Electro and the rest. Fisk is out to him. That's a steam company. Can you swing by the precinct? Аха, това са хората, които сме победили за сега. For you, Yuri, anything. I'm on my way. Вижте какви картинки ми даде на някакви хора. Сега отиваме на там. Джеймисън. Това е някакво радио. А в момента слушаме някакво радио, нещо такова. Welcome to Just the Facts with J. Jonah Jameson, alerting you to the threats you don't even know about. Let's dive right into the calls. Speak. Okay, so not for nothing. You gotta give Spider-Man respect for taking down Wilson Fisk, right? I mean, one less mob boss is good for everyone. О, то нещо не е доволен от това, че сме победили Фиск ли, какво? Аз опитам да го слушам и в същото време да играя и в същото време трябва да говоря на вас. Това стана сложно. Ама повър. А то как... О, откъде минахме? Как налява водопроводчика. Така. И сме някъде тук. Къде фръкнах? Сега нещо зарежда, да. Буби, здравей, Буби. Кученцето дойде. Бягай от тук, Буба. Бягай от микрофона. Now that you quit smoking, what do you tell people when you come up here? That I need a break from their crap. Опа. So, why'd you call? Need a date to the policeman's ball? You got a black and white suit? Like a telephone. No ball this year anyway. We spent too much integrating Oscorp surveillance tech. Was it though, right? It was. Буба, стига бе. Спри се. Citywide. Every tower. How? They
tell me someone sabotaged the central server, and now all the towers are offline. Inside job? Maybe. I'll figure it out later. Тук явно не разкриват същата мисия, нещо такова. Fast. And you called me? Aw, that's sweet. I called someone I could trust. Plus, the signals are scrambled, and we have no idea how to fix it. Ooh. I love a challenge. You break it, you buy it. I thought you trusted me. Обаче. Let's take a look at this. Input bands have been shifted. А тук какво трябва да направим? Трябва ги да си паснат ли какво? Айде, що не си паскат. Значи чай сега, това увеличава нагоре-надолу, това увеличава на широчина. Нещо не го схващам. Как трябва да го направя? Аха, добре. Добре, нацелихме го. Да, аз бях. Whatever you did, any chance you could do it to the other towers? Sure, but just so you know, I had to sync up with the tower to fix it. I'm seeing all crime data in the area now. Значи има кулик, който трябва да ги чистим. I've got units nearby. Don't bother. I'm on it. Тук долу имаше нещо. Опа. Къде сте вие, бе, приятели? Добре. Те се опитват да ограбят нещо. Ха-ха. Сега ще видят какво ще им се случи. Както вече съм заграбил, знам как да се бия. Тинк! На лампичката. Какво сега? Какво става, пичове? Цак, цак, цак. Цак. Ай-яй-яй-яй. Чакайте. Моля да направя триъгълник. Аз не съм готов за това, бе. Пат, пат, пат. Пат. Майко, майко, тук само да не вземе да умреме. Ще е много забавно, ако умре. Няма да умреме, никога не умираме. Има ли още? Crime Tokens 1. Reward, награда Crime Tokens. Your favorite tough but lovable grizzled seen too much detective is in town. What? No, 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 no. You promised you wouldn't do that any Spider Cop. Да, обаче всичко спираме тук за момента, защото епизода става вече към 1 час. Затова мерси, че гледахте. Очаквайте скоро другия епизод. И да ви хареса. Благодаря на всички. И чао, чао.